сайта kichashki.com, който имам удоволствие да разработвам. Въпреки че е малък, това все пак е един чисто журналистически сайт. Ние решихме, както каза господин Георгиев, да наблюдаваме изборите в Белоградчик. И доста работи наблюдавахме. Наблюдавахме как се случват измамите, наблюдавахме как се случват политическия натиск и репресия. Мога само да кажа, че за мое огромно съжаление се чувствам като един своеобразен дисидент в 21 век. Когато власт имащите скачат срещу теб и те принуждават да не бъдеш вече гражданин, това е една чиста форма на политическа репресия. Конкретно това, което се случи в Белоградчик, беше, че ние разположихме доброволци в 3 от най-големите секции в общината. И поради естеството на мрежата там нямаше обхват и се оказа, че няма постоянна връзка между трите пункта, на които сме разположили доброволци. Това са селата Рабиша, Раяновци и Салаш. Оказа се, че още от сутринта тръгваме с грешния крак, както се казва. В Салаш започна политически натиск над нашите доброволци, да се били спрели да снимат, как не ги е срам да едва ли не, те видите ли били опоручавали вота. Аз последствие прекарах почти целия ден в това село. Мога да ви кажа, че там също се случват страшни неща. Там има дом за възрастни хора. Изпитвам своите дълбоки подозрения, че именно гласовете на тези възрастни хора се очаквало да бъдат манипулирани, но това не се е случило заради нашето присъствие. Това е едно от селата, в които има 50 човека живеещи по списъци с 150. И общо взето очевидна беше отплахата на председателката на избирателната комисия. Видимо беше нежеланието на участниците в изборите да има външни наблюдатели, които никой не познава. Тоест ние се показахме като едни граждани, които идват отвън и наблюдават процеса и тъй като ние сме някаква неизвестна величина, всички, които участваха в изборите, подскочиха на 2 метра от земята. Ма какви са тия? Откъде са? Кой ги е докарал? Как така? Що ще снимат? Кой им дал на тях? По какъв начин? Нали? И се наложи цял ден да обясняваме глупост след глупост, до момента, в който дори не се появи на крак председателката на Общинската избирателна комисия в Салаш, госпожа Десислава Конова, която е от квотата на ГЕРБ, която заедно с госпожа Вероника Кехайова, която представи се много гордо като юрист, за мен със съмнителна юридическа подготовка, която също е от квотата на ГЕРБ, които започнаха да се опитват всячески да ме принудят да спрем да снимаме, да прекратим своето журналистическо разследване с някакви мини аргументи от рода на откъде на къде. Даже госпожа Конова използваше изрази от рода на дайте ми, вика на мен, легитимен документ. Някакъв документ с подпис и печат. И аз ви обяснявам, че имаме една легитимния документ в страната, нарича се Конституцията на Република България. Тя рече, че това е несериозно. И Конституцията е изключително несериозен документ според някои хора, които правят избори в България. Госпожа Кехайова се държеше изключително нагло, изиска ми лични документи, тръгна да пише акт на ръка, тръгна да ми обяснява как едва ли не сега ще ни арестуват след малко. Какви сте вие тук, откъде на къде вие ще снимате без да сте ни нас питали. В крайна сметка видяха, че нямат никакви аргументи. Това, което склонихме, беше да се премести малко по-далеч от секцията, но въпреки всичко да продължим да снимаме и да вършим нашата си работа. Тези две госпожи, като видяха, че при нас не става номера и не минава, и че имаме достатъчно възможност да им оспорим фалшивите тези, те решиха да отидат на друго място и общо са отишли в Рабиша, където бяха Алекс и още един доброволец, и отново са приложили същия номер, разчитайки на това, че колегите там нямат тази юридическа подготовка. Сега само да кажа, госпожа Кехайова е един човек с много спорно минало в област Видин, в община Белоградчик. Тя е бивш районен прокурор на Лом, с водени дела срещу нея за длъжностни престъпления. Това е човек, който в последствие кариерата му в Белоградчик отново е белязана от съмнения за корупция и за повеждане на нечестни игри правни. Така че самият факт, че ние сме събудили интереса на един човек с толкова спорна репутация, за мен означава, че ние сме направили нещо качествено. Ако срещу нас беше скочил някакъв качествен човек да се притисне. Сега при така създалата се обстоятелство, аз съм щастлив, че точно тези решиха да ни атакуват.
След като са отишли в Рабиша, при нашите доброволци е започнал неимоверен натиск. Както каза господин Георгиев, изземане фотоапарат, общо са закарани на сила да бъдат въведени в Белоградчик и там са ги държали прави в ъгъла час и половина на Народен съд. И това е абсолютно безпрецедентно в един изборен ден, белязан от изключително много нарушения. Като сметнем и времето за път между нашите наблюдателни пунктове, Общинска избирателна комисия се е занимавала няма 3 часа с активистите на Движение Модерна България. Изправяйки ги пред пълния състав на комисията, карайки им се, топайки по масата, обяснявайки как ние сме измамници, видите ли, откъде на къде ние ще снимаме, как ние ще им нарушаваме на тях правото да бъдат спокойни и едва ли не да си вършат работата. Ние сме, видите ли, мътали им водата. Даже накрая, сега ще дам думата на Алекс да разкажеш повече подробности, но само да вметна накрая един герой казал нещо от рода на и то в България си е така. Нали, не дайте се опитвате, вие нищо няма да промените. Нали, да им кажа само на тия, че това няма да го оставим така. Както каза господин Георгиев, ще сезираме абсолютно всички институции, до които имаме досег и мога да ви гарантирам, че тяхната игра няма да продължи. Защото това е пример за това как не се прави едно демократично общество. А сега давам думата на Алекс. Само секунда, вие виждате колегите Мирчева и Кичашки с арестувани символично, така да се каже, от Общинската избирателна комисия, но и с вързани ръце гражданския мониторинг може да продължи. Тогава, когато има гражданска активност, в модерна България вярваме, че има такава гражданска енергия, такива безобразия ще бъдат прекратени. Благодаря ви. Здравейте от мен, Александра Мирчева. Не знам как да ви се представя, може би като престъпник. Защото в момента съм и такава и преди няколко дни също бях третирана като престъпник. Искам да ви кажа обаче, че по тази логика всички в тази зала сме нищо повече от престъпници. Защо? Защото нас ни обединява едно общо престъпление. Това, че сме граждани. Това, че някъде, някога сме изразили своята гражданска позиция. Защитили сме своите граждански интереси. Искали сме да направим някаква промяна, която да има положителен ефект върху обществото. Ако това е моето престъпление, то аз се гордея с него. Както вече чухте, моето престъпление се случи преди няколко дни. И това, както беше наречено, бойно кръщение в обществения живот. За съжаление, то не беше много приятно, да не кажа направо неприятно. Ние тръгнахме с много положителна нагласа, ние тръгнахме с идеята, че като млади хора искаме да отстояваме своите позиции за едно активно гражданско общество, което да бъде фактор, което да бъде коректив, което да се противопоставя не само с думи, но и с дела на нередностите. Ето с тази нагласа тръгнахме, но в последствие, за съжаление, бяхме възпрепятствани в тези свои действия. Да, аз бях в село Рабиша, където мога да отбележа, че нямаше никакво така негативно отношение от страна на местните жители. Напротив, даже те се шегуваха, ето дошли са наблюдатели, но в един прекрасен момент се появиха хора, които не бяха съгласни с дейността, която провеждаме. Тези хора бяха именно госпожа Конова и госпожа Кихайова. Мога да кажа, че те се отнесоха изключително неуважително не само към нашата дейност, но и към нас като личности. Имам претенции, че съм млад човек с изявена и активна позиция. Млад човек, който не за първи път участва в инициативи, които защитават неговите граждански права. И млад човек, който има сериозни амбиции за своето бъдеще. Определено не ми стана приятно от това отношение и за съжаление то продължи през следващите 2-3 часа. При изземането на техниката ние бяхме заплашвани с това, че ако ние дадем доброволно,
ще се наложи намесата на полицая, който наблюдаваше изборите. Протичането на изборния ден. Разбирате, че за един млад човек намеса на полицай звучи доста сериозно. И така да стигнем до частта, в която ние бяхме откарани в град Белоградчик и изправени пред така наречения Народен съд. Никога не съм имала провинения и никога не ми се е налагало да присъствам на подобен процес, нека да го наречем така. Бяха вадени доказателства, условно наречени, бяха вадени и аргументи в подкрепа на това, че ние действително извършваме нещо незаконно. Често се обръщаха към нас с думите: вие изобщо не знаете какво правите и къде сте се забъркали. И колкото ние да обяснявахме своите законови права да извършваме именно тази дейност и колкото и да обяснявахме, може би за тях идеалистичните си стремежи да помогнем за провеждането на едни по-демократични избори и това, че ние защитаваме граждански, а не партийни интереси, от ответната страна реакция почти нямаше в положителна посока. Реакцията и отношението си оставаха същите, за съжаление. Мога да кажа, че ние бяхме изправени не само до стената, в буквалния смисъл, разбира се, в последствие ни беше оказана и честта да можем да седнем, но бяхме изправени пред една стена от отрицателно отношение. Бяхме изправени пред хора, които, чуйки дадено име, се хващаха за него и започваха да насочват обвиненията си в тази посока. Наистина ми беше болно да гледам подобна ситуация, защото все пак говорим за изграждане на активно гражданско общество в нашата страна, за участие на младите и в един момент някакси всички тези думи се обезмислят в контекста на случващото се. Разбира се, още повече ме потресоха думите на някои от членовете на тази комисия, на Общинската избирателна комисия, които след приключването на така нареченото заседание ни казаха неща от типа: не се занимавайте с тези избори, както каза и Петър Кичашки, тук в България си е така, нищо няма да промените. Най-фрапиращото може би беше: елате да отразите откриването на новия път към Белоградчик, снимайте как режат лентичката. В България явно не е важно да имаме едни демократични избори, важно е да се снима как се реже лентичка. Можете да си представите моята реакция, предполагам, тя беше шок. Не предполагах, че на човек, който досега е обяснявал, че иска да защити своята позиция и иска да доведе до нещо положително като промяна в провеждането на порочните избори, пред него ще се изправи един човек, който да му каже: елате, снимайте лентичка. Също така фрапиращо за мен беше и изказването на много от членовете, че повече ние не трябва да се занимаваме с такива неща. Моят отговор беше много директен. Аз ще продължа да се занимавам с такива неща. Виждате бинокъла не от дясната ми страна, но по принцип съм пишеща с лявата ръка, така че е много удобно да продължавам своето наблюдение. Надявам се с активни хора, които няма да се примирят с тези административни нарушения, няма да се примирят с отношение подобно на това, което изпитах аз в този ден. Няма да се примирят с факта, че в България си е просто така и нищо няма да променим. Благодаря ви. Нека всички бъдем престъпници, ако това е нашето престъпление. Благодаря на Алекс. Само преди да дам думата на господин Цеков, да поясня, че този Народен съд е от целокупния състав на Общинската избирателна комисия. Управляващи и опозиция ведно са показали, че те са обединени от една избирателна омерта.
че честните избори не са важни за тях. Това, което щяхме да докажем, Алекс пропусна да каже, че след като е иззета техниката, са изтрити всички снимки, а ние снимахме влизащите в избирателната секция, за да можем след това да преброим колко сме заснели да влизат и колко са отразени в протокола на секционната комисия. За да се види действително едни честни избори да са проведени. Да всички снимки са изтрити, включително са изтрити и снимки, които имат личен частен характер. Така че това не ми прилича на административно нарушение, но няма да даваме квалификации, господин Цеков. Да прибавя две думи, защото поведението на тези чиновници от Общинската избирателна комисия и както справо отбеляза Емил Георгиев, представители на всички политически сили, е не просто възмутително. Това е проява на административен произвол, това е проява на грубо потъпване и злоупотреба с правомощия. Да, целта на това наблюдение е установяване на наличието на мъртви души. Факт е, че в тези села физически, реално, житейски живеят по 20-30 души, а във всички избори до сега се изкарват протоколи от секционните избирателни комисии, че гласуват по 120, по 130 души. За една община, в която общия брой на избирателите е 6000 и малко, 100 гласа надписани са горе-долу един мандат за съветник. И когато в няколко села се надписват гласове, а знаеме тази сага още от началото на прехода с 500-те и повече хиляди фантомни гласа мъртви души, то това са те. И представителите, доброволците на медията за гражданска журналистика кичашки.com и на Движение Модерна България, точно това искаха да попречат да се случи. Защото можеше да се снима и с скрити камери и да се остави безобразието да се случи. Но щеше да се случи и да се обяснява и после кое е нарушено, как нарушено. Затова с чисто превентивен ефект, точно с идеята за честни избори, да се чуе реално какво мислят хората в Белоградчик, се направи чрез тези млади хора и техните колеги и приятели доброволци в тези няколко села този тип наблюдение. Стои се на площада и се гледа, ходят и въобще ходят до тази избирателна секция, че после излизат такива протоколи с такова масово гласуване. Никакво, подчертавам, никакво законово, административно или друго право няма чиновник от Общинската избирателна комисия да закача хората по улиците. Казвам го нарочно така, за да разберат дори такива като въпросните лица Конова и Кахайова. Още по-малко да си позволява без полиция, без извършено законорешение, с груб психологически натиск и откровенна арогантност, да принуждава млади хора да се качват по някакви прашасали джипове, техни, и да ги откарват в града. И тук вече е голямото безобразие, как един орган, какъвто е Общинската избирателна комисия, без никакво законово право. Не сте чували общински избирателни комисии да привикват хора да правят разпити в кавички и така нататък. Тоест, тези хора до там са се самозабравили. Тази омерта между различните партии в тази община, защото тези мъртви души се делят между партиите, там си има договорка. Който управлява, взима малко повече, за другите малко по-малко, на следващите избори обратно. Всички те са си позволили срамна проява. И нещо, което беше споменато по отношение на чиновничката Кихайова. Хубаво, тя днес е дребна чиновничка, партийна, държавна, излъчена от ГЕРБ. Само, че това е всъщност един разжалван прокурор, скандален, с 1422 забавени дела, затова е разжалван. Къде си давате сметка, че за района съдебния, в който това лице е било прокурор, Лом, 1422 дела са, дето се казва, повечето дела. Дали това е само професионална некадърност или има и други мотиви?
изхвърлена от прокуратурата, факт. Точно тези хора отиват да правят честни избори.